الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
यानी गुज़श्ता कल 20 फरवरी का दिन गुजरा है। Този ден в джамата е за предсказанието на муслима и много важен ден има в джамата Ахмедия, в който Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, обещания Месия, е дале една вест, че Аллах ще му даде един син, който ще бъде набожен и ще има много добри, велики качества ще бъдат в този дете. Миналия хутбе също аз съм обяснил знамението, което Аллах Таала е дале на обещание Месия, това съм разказал. И днес също аз решил съм, че 20 февруари това е близо петъчния ден. Затова аз да ви обясня този велико предсказание, който Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, един велик знак е дале, един велик Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали на хората, които са против джамата, че този знак и това предсказание човек може да казва и не само, че Аллах ще ми дари сина, даже такъв син, който да има много други качества, който ще живее дълъг живот и който ще бъде роден в неговия живот. И той каза, че това не е от човек, не може човешкия знак, ако чрез справедливостта да гледа човек, тогава човек разбира, че няма съмнение, че това предсказание е било от Аллах Таала. Той е казал на хората, които обвиняват, че ако съмнявате, тогава такива предсказания, който такъв знак и доказателства да даде, вие тогава да показвате от себе си, ако не вярвате, че Аллах ми е дали това предсказание, отворете очи, че това не е само предсказание, това е велико небесно доказателство, както идването на обещания Месия само е бил целта, че той да идва и да показва величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху и величието на Ислама. И тук също в това той разказва своето предсказание. Той не казва, че това показва моето истинността. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, това небесния знак, великия Аллах е дале на нашия скъп пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, пратеник на Аллах Таала. Затова Аллах Таала ми е дале това предсказание, този знак, че да личи величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Това величие е по-голямо от това, че един труп да бъде жив. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обяснява, че мъртъв да бъде жив, че за още малко време да има шанс, както Хазрат Иса алейхиссалам или други пророци са въпреки че има обвинение срещу тези стихове, че ако човек да вярва, че някой труп е станал жив, тогава няма никаква полза на света от това, че някой мъртъв станал жив, но слава на Аллах Таала и милостта на Аллах Таала и беркети на Аллах Таала. Аллах Таала е искале да приеме моите молитви и Аллах Таала да изпрати такъв благословено дете, че неговите думи ще бъдат разпространени в цялата земя. Той е разказал, че хора, аз какво съм? Аз съм нищо и няма никаква истинността. Който напажда на мен или който обвинява на мен, той е наистина, той иска да бъде против или той иска
той иска да вреди на Хазрат Мухаммад саллалаху или да обвинява, той иска да хвърли песъкта върху нас, но същата песък ще бъде върху него и на него ще унищожава и нашия пророк Хазрат Мухаммад саллалаху и неговото величие и неговия омраза или неговия инат няма да пречи нищо или няма да вреди на него нищо. Нема някой човек може да пречи на слънце, че да не изгре. Така също вие от вашите обвинения няма да вредите на величието на Хазрат Мухаммад саллалаху или няма да намалите. Аллах Таала да ви помага, че вашия омраза да изчисти Аллах Таала от вашите сърца. Някои мусулмани също са били такива, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалам преди извиквали чрез това предсказание, както ние всички знаеме, 1989 година, 20 февруари, Аллах Таала е дал това предсказание на Хазрат и това е Хазрат Муслим Мауд алейхиссалам, Хазрат Муслим Мауд рази Аллах Таала анху такива чудеса е вършиле, че преди него няма никой има такива. И аз искам също да представям Хазрат Муслим Мауд, значи втория халиф, и думите на предсказанието. Когато много пъти повторяме, тогава ние разбираме величието на предсказанието и истинността на предсказанието. Хазрат Акдас Масия Мауд алейхиссалату вассалам със своето той е писале едно писание Сирадже Мунир, един знак, който е в вестник Хинд 1986 година е било писано в този. Той е писале в това, че това е много велика предсказание, който ще бъде писано с цялата подробност в първото видение, който е свързан с мен 20 февруари 1986 година. Днес има 15 Рабиул Аввал, това е исламския месец. Чрез думите на Аллах Таала ви представям като и подробно после ще иншаллах Таала ще пиша първото предсказание чрез илхам, чрез видение. Аллах Таала ми е от великия Аллах съм получил, който е милостивия и милосърдния, който неговите сили са над всичко. Той ми е чрез видението ми е казале, че аз ти давам един велик знак и това, както ти си молил и си търсил знак, значи аз твоето плач и твоето молитви съм приел съм и твоето пътешествие, което е бил към Лудхияна, това е благословен за теб. И аз ти давам близостта и обич и благословение и милостта, знак на милостта и благословение давам и победата. О, Музафар, салам на теб, поздрав на теб, тези, които желаят живот и те ще бъдат лишени от смъртта, тези, които са в гробове, те ще бъдат живи, за да величието на Аллах да бъде пред хора и цялата истинността да бъде и цялата лъжа да изчезне, за да хора разберат, че аз съм великия Аллах и аз това желая и да вярват, за да вярват хората, че аз съм с теб и за да вярват, че аз съм с теб, за да те, които не вярват на Аллах Таала и вяра в Аллах и вяра в него и в неговия пратеник Хазрат Мухаммад саллаллаху и обвиняват ислам и него и неговия пратеник, да има един открит знак и престъпници да разберат, значи да имаш благовест за теб
че един красив момче ще ти дадеме и този момче ще бъде от твоя кръв. Аллах Таала тук е казале, че никакво съмнение няма, че няма да бъде след Хазрат Масия Мауд алейхиссалам някакъв внук или правнук. Лично неговия син ще бъде красив, чист, идва гост при теб. Негово име ще бъде Амануел. В Инджаме Атъм, който е в цялото предсказание е писано, там Амануел е писано. Истинската дума е Амануел. И негово име също ще бъде Амануел и Башир. Амануел и Башир също ще бъде. На него ще е дадена Светия Дух и той е чист, той е светлина от Аллах. Благословен е този, който идва от небето и благословение ще идва с него. Той ще бъде велик и богат, той ще бъде в света. Той ще дойде в света и заради своето светлина ще лекува много болни, защото Аллах Таала му е дариле много голямо благословение. Той ще бъде много умен и много мил на сърцето. Той ще прави от 3 на 4 и Душанба да бъде Душанба благословен. Той е първия и той е истината, който ще бъде много благословен и той ще показва величието на Аллах Таала и дойде светлина и ние ще слагаме своя дух в него и сянка на Аллах ще бъде над него и той бързо ще порасне и той ще свободи пленниците и той ще бъде известен на света и народи ще получат благословение от него. Тогава ще бъде дигнат към Аллах Таала. Както съм казал, че това думи са в предсказанието, тези качества има в този син и света е гледала, че син е бил роден и 25 години той е бил халиф и накрая бил известен в света и света е приеле това. И той после отишъл при Аллах, значи е починале. Ако тези дълбоко да влизаме в тези качества, и втория халиф, Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф, Хазрат Муслим Мауд, малко да разглеждаме неговия живот, тогава няколко книги има нужда да пишеме, няколко книги ще бъдат писани от неговия живот. Една реч има, в една реч не може да описваме живота на Хазрат Муслим Мауд или работите на Хазрат Муслим Мауд. Всяка година в джамаат има събрание и иджлас на 20 февруари и всеки един човек, всеки, който учени хора има във всяка държава, те разказват чрез своето знание. Няколко пъти аз съм ви разказал Хазрат Халифатул Масих Салес и Хазрат Халифатул Масих Раби, четвъртия халиф и третия халиф са обяснили, но ние не може да казваме това, че живота на Хазрат Муслим Мауд и предсказанието може напълно някой да разбере или всеки един напълно да разбере. Днес също няколко неща ще обясня за живота на Хазрат Муслим Мауд на втория халиф, не за предсказанието. Някои точки от предсказанието само ще ви обясня и това също, че своето и чуждите са гледали и действало неговото знание на втория халиф знание. Преди аз искам да казвам, че речите на Хазрат Муслим Мауд и лекциите и книгите тогава не било записване толкова хубава система. Някои са записвани, някои не. Когато той говорише или произнасяле речта, тогава са писали бързо с него заедно. Муслим Мауд разияллаху таала анху лекции и речите са в
Анварул Алум, Фазле Умар фундация записва и 24 томи са вече записани и в тези 24 томи 633 лекции и речи и книги са писани. И Фазле Умар фундация също казала, че останалите също ще бъдат печатани и общо, който лекции и речи, и това ще бъдат 850 от 25 до 29 томи ще бъдат и 163 книги и лекции и речи са писани и горе-долу те са над 850. И така също хутбета и ника и Байрам, речите на Байрам, това, което рапорт ние сме получили или информация, това са 2776 и те ще бъдат писани 500 хутбета ще бъдат записани в тези томове. Това е накратко ви съм обяснила, че какви знания е било и ако всеки реч или всека лекция да слушаме, тогава ще гледате такова скровище има от знанието, че човек очудва, че какви знания има в този човек. Хазрат Халифатул Масих Салес, третия халиф, също един път разказале това рапорт или информация. И той е казале, само една точка е приеле и той е казале, че на него са дали, Аллах е дале толкова огромно знание, че ако само тази точка да праваме дискусия, няма да свърши. Хазрат Халифатул Масих Салес, третия халиф е разказале, че една книга е Тафсир Кабир, значи това е голямо обяснение, подробно обяснение на Корана, който е челе, той ще приеме, че ако има някой от Аллах Тала човек, тогава той само ако човек да пише само това, тогава той да бъде един велик човек, но върху Корана той е писал много тълкования и много книги. И не само на Коран, той е 8-10 хиляди страници само са за това, 10 томи са на Тафсир Кабир, значи тълкование, голямо тълкование на Корана, те са 6 хиляди страници. Освен това има и обяснение за сурите и в това още не са участвали. И след на калам Хазрат Халифатул Масих Сани 10 списания е писано. Това е информация на третия халифа Тафсир Кабир, голямо тълкование на Корана, сура Фатиха и сура Бакра, първите две сури и сура Юнус и сура до Анкабут, 10 томи. И след това вътре не са печатани и от сура Ан-Наба до сура Нас, значи 79 сури са има тълкование и те са почти 6000 страници. Много тънко е писано. Ако днесния печат да гледаме, може да е 10-12 хиляди страници и 114 сури има, значи 55 сури няма тълкование и после има върху калам 10 духовността, ислама
и 31 списания са писани. Живота и история, че писани са 3 и фикха писани са 3 и 25 за политика на Пакистан и на Индия, политика на Кашмир 15 и за история на Ахмедият 100 книги и списания. Освен това много други теми има, които са писани. Ако подробно да казваме, това ще бъде на стотици, може да казваме над 800. Хазрат Халифа Салес, третия халиф, разказале, че както съм казал, че както Аллах е казал, че на него ще бъде дадено и вътрешно знание, и външно знание, и светско знание, и духовно знание. И в тези книги личи, че колко огромно знание има. И докато, когато е писале, то е някаква книга и списание, и всеки един е признале, че по-добро от това никой не може да пише. И когато той е дале съвети за политика, тогава най-голям враг също е приеле, че това е много голям съвет, че ще бъде с огромно знание. Това е толкова голяма подробността, че ние не може да постигнем и не може да съберем всичко в един реч. Както третия халифа, зад халифатул Масих Салес е казале, че тафсир, тълкуванието на Корана е достатъчно, че той има много огромно знание, голямо знание. И тези, които тълкование е писале, то е, че нов начин, лесен начин е откриле много тайни, които хора не са разбрали. Хазрат Муслим Ауд разияллаху та'ала анху винаги е обясниле такъв начин. И така някои чужди хора, както са дали коментари на неговото тълкование, той е един човек е писале на писмо, че Тафсир Кабир, третия том, днес е пред мен. Той не е бил ахмедиец и аз много чел съм с сяното средоточение и няма съмнение, че това е съвсем нов начин. Вие сте обяснили на Корана и това обяснение е първо обяснение, в който много красив начин е обяснено знанието на Корана. Вашето знание и вашия мъдростта и равността личи от една дума, че аз съжалявам, че защо до днес не знаех. Съжалявам, че защо не съм гледал всичките томи. Вчера от Сура Худ, когато съм гледал, сърцето ми скочиле и аз съм искал, че вие сте писали един стих, който сте дискували с учените хора. Аз нямам думи да ви пиша. Това той е една молитва, че Аллах да ви даде благословение. Той казале, че съм чел постоянно Тафсир Кабир и всеки вечер съм гледал, всеки вечер редовно аз гледам или чета, но накратко така да разберете, че според мен това в урду е най-първа и тълкование, което може да успокои на човека. Няма съмнение, че чрез вашите фундация, както е служиле на Ислама, това е толкова голямо и толкова велико, че вашите врагове също не може да отказват от това. Ахтар Сахеб от университет Патна, професор Абдул Маннан, господин, той е бил бившия председател на парсийски език. Той казал, че аз съм гледал, че
след едно друго на втория халиф Тафсире Кабир, тълкувание на Корана съм чел от професор Абдул Манан Сахеб Бедил Сахеб, който е бил бившия председател на парсийския език. На тех съм дал и той е толкова очудвале, че той е в джамия, той е в училище, в училището далече няколко томи да четат и след това той извикале и е попитале. Един шейх е казале, че в парсийски език няма такъв тълкувание. И той попитале, че на арабски тълкувание и той е мълчиле. Шейх е мълчиле и след това той от тях един е казале, че в Патна няма всички арабските тълкувания и той е казале, че да чете човек всичките тълкувания. Професор е казале, че Мирза Махмуд няма като друг, като Мирза Махмуд тълкувание. Може новите тълкувания да поручвате и след няколко време да ми говорите на парсийски и на арабски. Каквито тълкувания искате, няма като Сайед Джафар Хусейн Сахеб адвокат. Накратко една тема е писале в една статия е писале във вестник, че Дарул Салам, когато изпратили са на мен в затвор, тогава третия ден са ми обяснили, че в 3-4 години, които моите речи са били, и обвинението това има, че аз искам да вреда на Хиндустан, на Индия и искам да създам Пакистан. Но аз съм бил много малък човек и бавно аз съм разбрал, че да, от моето речи може така да личи. Аз съм казал, че аз съм пътник, който не знае, че къде да отива. В мусулманските групи, които са на тех същото състояние било втория ден, аз съм почнал да чета Тафсире Кабир, отписано от втория халиф, който аз съм взел в затвор. И в затвора аз съм, когато съм чел, той не е бил ахмедиец, той разбрал, че истинския ислам това е всичко съм намерил от тълкуванието, че каквото съм търсил. Първия път аз съм бил толкова спокоен и доволен и аз всичките ходжи, които казват, че ахмедиците не са мусулмани, и да влиза в джамата Ахмедия и когато съм разбрал истина и въобще не съм страхувал и нападнал съм в съждето и съм казал, Аллах, покажи ми правия път, няколко месеци са минали, аз ви вярвам. Аз ви казвам, че от плачене клима ми е биле или земята е биле мокро и Аллах ми е дале твърда вяра. И в Кадиян аз съм писал на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че аз на втория халиф, че аз искам да правам бет. И често, повечето време ми е минавало в затвор и там имало мусулмани също и хора, които знания има за ислама. И това нещо не е добро, но когато няма сила, тогава аз не исках, че в затвора някой да разбере моето писма, който съм писал на втория халиф, защото Индия, Хайдрабад, един джамаат има. Тя е много опасен джамаат. Всичките затворници много са били мили с мен и са обичали на мен. И заради тази организация, която е било, той е казал, че който пазачи са били, друг никой не, заради охраната никой не може да срещне се с мен, но от писмо, което получавах аз от Кадиян, то офицер трябваше да разбере и когато аз съм получил писмо, тогава тайната ми е била отворена, открита и дойде офицер на затвор и той имаше писмо.
Той е много мил, бил с мен и казали какво правиш. На Коран такъв тълкование няма да четеш. Аз ще ти дам на Мулана Абул Калам Модуди, ще ти дам тълкование. Ти ще поправиш своето съмнение. И той ми е донесел тези тълкования. Има повечето биле превод, малко някъде е имало обяснение. И преди бед аз съм чел тези също тълкования и който чете Тафсире Кабир, той може да разбере другите тълкования. И аз съм казал на офицер, че къде има грешка в превод, къде има накратко обяснение. Аз за това съм било на мен лесно, че в Тафсире Кабир имало и граматика също. Само чисти и святи хора може да разберете тълкованието на Корана. Аз съм чел, затова съм по-късно бед съм правил и сравнявал съм на другите тълкования и на Хазрат Муслема от тълкование. И после аз съм взел формуляр на бед и молил съм, че дали моето бед ще бъде прият, и съмнението не е било без причина. Моето бед да приеме Хазрат втория халиф и казале, че един човек е задължен в държавата, че той да изпълнява законите на държава. И аз съм казал, че да, в тафсир, в тълкованието всичките думи са писани в сърцето и след това е прието моето бед. И той казале в тълкованието на едно място съм писал, че халифа, който ще бъде муслиман, той ще свободи пленниците. И аз съм писал и съм дал молба, че молете за мен, че аз да бъда освободен от затвор. Хазур халифа са молиле и след няколко дни аз съм освободен от затвора. Избъднало е предсказанието, че в предсказание, че този син ще освободи пленниците, и аз съм жив пример за това. И едно още от Америка и от Европа има един пример, само ще ви казвам. A.G.R. Ербри, който е биле от Великобритания, и той е арабски и парсийски като доктор. И той е казал, че първа е стъпка това. 15 години е минало в Джамате Ембия Кадиян. Организация е почнало една велика работа и той Хазрат Мирза Баширудин Мехмуд Ахмад е водил на тях. Велика работа е било, значи на Коран такова тълкование да бъде създадено, че е много красив и много внимателен начин да има превод на английски език. И той е бил и да има тълкование, превод и тълкование да има първия том, който има. Това е първите 9 сури. Началото много дълго обяснение има, обширно обяснение. Сам е в увод е писал Хазрат Муслиман, че това каквото е писано е. Това е или втория халиф, или Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е разказале. Затова може ние да казваме, че това превод и тълкование е истинското тълкование от Джамате Ахмадия. Този човек не е бил мусулманин, неговия коментар е бил това. И само това не, даже има и други много от арабските хора, от Сирия. Той е казал, че съм търсил истината и различни хора съм чел книгите и тълкованието. И Мухиддин ибн Араби, Мухаммад бин Али Хатми
и техните тълкувания съм чел, но никой тълкувание нямаше красота и благи думи и мили думи, които Хазрат Мирза Махмуд Ахмад, втория халиф, писале. Аз съм търсила отговор от моите молитви, от моите сънища и от един сайт аз съм гледала, че в моето сърце това е Джамал Сахеб дълго писале с Хазрат Халифатул Масих Рабе. Той писале, когато той писале, той казале, че от Меркез са ми изпратили голямо тълкование на Корана и когато съм сравнявал с другите тълкования, тогава като небе и земя било разлика. И обяснението толкова хубаво, че това било разумена шариат в това тълкование. И в тълкованието дале толкова прекрасна снимка на ислама, който влезнало в душата ми. И какво действало неговите лекции върху хората, върху чуждите хора. Няколко примери ще ви дам. Съедна Хазрат Муслим от втория халифа в Панджаб, който лидери са на Панджаб университет, в две лекции дале в Лахор град. Чрез това първото лекция било в арабски език. Арабски език, нивото на арабски език. Какво е нивото на арабски език пред другите езици? 1934 година, 21 май, в Лахор в една зала почнало тази лекция и водач биле. И този лекция всички много внимателно са слушали и той, който водещия той казале, че дано често да слушаме такива лекции. Всички слушатели са харесали Лала Камар Сахеб. Той също бил там, той бил офицер. Той слушале на Хазрат Халифатул Масих Сани, на втория халиф лекция. И в английски език той даде своите коментари и той казале, че днес лекция, който било, това, което прекрасно и интересна лекция било. Аз много съм радвал и съм доволен, когато съм дошъл да слушам лекция. Тогава съм разбрал, че темата така ще бъде като стар начин и ще бъде скучно. И той казале, известно е, че някой от араб, да попитали са, че защо арабски език е важно. Той казале, от три причини има, три начини. Първия начин, че защото аз съм самия арабин, затова е арабски език велик. И второ, това е, че арабски език е в Корана. Корана е в арабски език. И трето, това, че в рая ще говорят арабски. И аз мислих, че такъв начин ще обяснете за арабски език, но това лекция, който било, това е било много огромно знание и голяма философия е било. Аз уверявам ви, че техния лекция една дума съм с цялото внимание съм слушал и много полза съм получили, много знание и аз вярвам, че до години ще действат тези думи на мен. Голямия директор на университет Абдул Карим, той бил главен председател на история от Исламски университет. Ислам и комунизма. Вестник Sunrise статия било. Той казале,
че в ислам, който и комунизма, който е за Мирза Махмуд Ахмед Сахеб, е лекция, когато съм слушал. Тази лекция е като другите лекции, които аз случайно съм слушал, много огромно знание и много пълно с огромна информация. И всека една точка на това, наистина той има пълно знание и информация, затова неговите мисли служава, че ние да оценяваме и да обръщаме внимание към това. Външния свят също мислят, че ислам, който мисля, че това идея е дадено от муфти, но Хазрат Муслим Мауд е дале тази система и тази идея, който е вече преведено и който това е на английски език и тези хора, които има интерес, те също да четат. И Лала Рамчанд, той има един реч на ислам. И той каза, че аз много съм кисматле, че аз съм чул такъв ценен реч, че Тарике Ахмедият напредва и много добър начин напредва. И тази реч, който вие сте слушали, много ценни неща и много важни точки Хазур е обяснили. Аз много голяма полза имам от това. Аз имам голяма грешка, че в исламска религия аз мислих, че исламска религия само за мусулманите мисли, но днес имама на Джамат Ахмадия Халиф е обяснил, че исламското учение за всички има, за всички мисли равно. Аз ще казвам на не мусулмански приятели, че защо не уважавате на това. И той казал, че постоянно и съм благодарен и 1000 пъти съм благодарен, че той е дал своето много добри думи и знание на нас. Това е също една малка нагледка върху това, че Аллах Таала е казал, че Аллах ще му даде огромно знание. Хазрат Муслим Мауд, втория халиф, който Аллах Таала, който оставили на нас едно огромно богатство от знанието, Аллах да ни даде, че ние да четеме. И това, което аз съм ви дал информация, че неговите книги, речи и лекции, различни теми има, Аллах Таала да ни даде възможност, че ние да четеме това и да получаваме полза и да увеличаваме своето знание и вяра. Сега едно джаназе също ще правим след джума намаз. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху, който е синът на Хазрат Муслим Мауд, значи на втория халиф син е починале. Това е Хазрат Сара Бегам Сахеба, роден е от Хазрат Сара Бегам Сахеба. Тя името е на Мирза Ханиф Ахмед Сахеб. 82 години е биле и Тахер Харт болницата е починале. 24 март 1932 година е биле роден втория халиф Хазрат Муслим Мауд, като другите деца той е вакф правиле на своето този дете и той е в училището на Ахмадия и Джамиатул Мубаширин в Кадиян и той задочно е завършиле 10 клас и след това е продължавале да учи. И 1962 година той е излезале да служи на джамата на извън държавата. И той е бил директор на училище. И той е бил 20 години той е изследвале и чрез Корана той е на Хазрат Масих Мауд алейхи салам гледале и много красиви думи, парсийски и урду е събрале видението
и на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам знанието. Той е писал една много красива книга за Коран, който 2004 година е било създадена. Така също на Хазрат Муслим Мауд на втория халифа поезията арабски, персийски и урду. Той също е правиле. Това е също, тази книга е също много прекрасна книга. 1979 година Валиулла Шах Сахеб, който е войчо на Хазрат четвъртия халиф, с него е станало и 4 деца. Един е Салман Ахмед, който е в Америка, и 3 дъщери, един син и 3 дъщери. Халид Таслим Ахмед, лекар, доктор, тя е съпруга на него, и втората Мина Мубарка, тя е на Насър Ахмед съпруга. В Сера Леон колко време той е бил. Неговата съпруга е казала, че първи път в науката той е обяснил. Той казал, много трудолюбив човек е бил. Камар Сулейман Сахеб е отишъл в Сера Леон и той е казал, че тези хора много помнят и много говорят за него, много хвалят за него и много харесват постоянно. Той е помагал на хората и много грижили за приятелите и грижили за приятелство. И всеки един, който приятел е починал, когато неговия деца са останали и той грижили за тях и после правили техните сватби. И такъв начин той е много добър начин, грижили за приятели, за приятелство. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху най-много, който знаеле парсийски език, този син не бил. И той много добър знаеле парсийски език. На книгите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам той много внимателно е челе, затова той е Фехме Талимул Коран, който книга е челе, докато няма хубава информация. Цялата информация той не може да пише. Той самия ми е казале, може всичките книги, няколко книги, 25 пъти той е челе всяка една книга на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Той обичале много Кадиян и от 2 или 4 години той е бил много болен и затова постоянно е отишъл на Кадиян. Вярвале много на молитвата. Неговата дъщеря е казала, че той е обяснил за случката на един последовател, че неговите държета са по-добри и той е казал, че ти, който си оставил твоето малки деца, как са тези държета, как всеки ден по-добро место получаваш? И той казал, добри деца, които си оставил за себе си, те молят за тебе. Той на деца е казал, вие също ще молите за мен. И той е казал, че и неговите деца също са много добри. И те, както са служили, както той е желаел неговите деца, така да бъдат религиозни и да служат на религиозни. Амин. Те да получат неговите молитви и точно така да бъдат, както той е желаел. Хазрат Муслим от втория халиф е казале, значи баща му е казале за своето деца, че неговите деца и техните деца до съдния ден той е молиле, че те да бъдат твоето, че дявол да няма намеса в тях и те да правят религия над света. Аллах Таала да даде на Мирза Ханиф Сахиб добро място в рая и Аллах да бъде мил към него. И Аллах да даде добро място на него и неговите деца. Аллах Таала на истинския начин да даде възможност, че те да грижат за техната баща. Той имаше силна връзка с мен преди да съм халиф. Той е биле и след халиф, когато съм станал халиф, още много обиче пораснало е между нас. И до днес той е показал много обиче и вярността. Аллах Таала
da даде много добро място на неговов рај и Аллах Таала да даде възможност че неговите деца също да бъдат свързани с хилафата. Амин. Сума амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.